Ай, аз брат. Дигна ми ръка, без изобщо да погледна настрани. Ай, влизай да светкам ти. Караш десен мигач отдавна. Много ми се иска да отида да го видя на... Така, ама трябва с лека кола. Всъщност той е отдолу, може да се мина с камион, ама надали има къде да го оставиш. Защото това със сигурност е туристическа атракция и хубаво туристи да зяпат. Ама трябва с лека кола. Това е бандата. Това беше готината крепост. Не мога да се сета как се казваш. Там табелката я минахме. Ай, весело.